Здравейте хора, както виждате аз съм сива. Но това няма да прави проблем, защото и ни трябва сиво, за да ни се вижда толкова много. Добре, както и да е днешното видео, което качвам 30 минути след първото ми видео. Но няма значение, защото го качвам в седмица. Както и да е, мога да качвам когато си искам клипове. Което може да направя поне 15 клипа за 2 дена. Добре, както е, аз не осмислям клипове, не правя каквото и просто се забавлявам, докато се снимам с компютъра си. Надолу не мога да го покажа много добре. Добре, както и да е. Топка. Може да ми потрябва. Така, както е, тук съм записала. Не съм записала, шегувам се, това е денята на баща ми, не съм записала там, разбира се. Тук съм записала нещо предизвикателства и много други неща. Както и да е, записала съм предизвикателствата и въпросите. Така, предизвикват ме да... предизвикват ме да направя това. Пише. Предизвикват те да изплашиш хората, докато снимаш с камера. Не съм написала кой. Никой не съм написала. Както и да е, ползвам и други предизвикателства, други клипове на други влогари. Така, благодаря ви, че вече имам един абонамент. Както и да е, моля ви, абонирайте се с канала ми, защото ми трябват абонаменти. И въпреки, че съм четвърти клас, няма значение. Обичам да правя клипове, да гледам клипове и ми е много забавно заради това. Да продължим. Предизвикват ме. Не ме предизвикват. Това са от други видеота. Да кажа бързо. 666. Не го мога, не знам защо. 666 шишета се 666 шишета се 666 шишета се сушат на 666 шосета. 666 шишета се сушат на 666 шосета. Не го мога. Добре, както и те, следващото е да направя нещо като... както и да е. Казаха да направя нещо като топка. Показах вие вече. Направих я предварително. Така, сега мога... Това е предизвикателствата. А сега да видим и въпросите. Така. Питат Цуро, обаче аз нали ви казах, че взех и от други клипове, защото няма много коментари и в моята почта както и да е. Питат Цуро, но сега ще питат мен. Чакай малко. Добре, както и да е. Питат ме дали мога да си свия пръста толкова, че да ме заболи. Разбира се, че мога. Просто... Чакайте.
Добре, на база, че не можеш това. Само да го покажа. Неприятно, а? Добре, хора, това беше клипчето. Благодаря ви, че ме гледахте. Абонирайте се в канала ми, ако сте се абонирали. Гледайте следващите клипчета, които ще пратя. Моля ви, давайте ми идеи за клипчета, защото аз имам голям опит в това. Но просто ми трябват идеи. Добре, благодаря ви, хора. И до скоро!